През юни, освен че ще заработи новата транспортна схема на градския транспорт в Бургас, паралелно ще бъде въведена и модерна електронна билетна система. Чрез тази новост ние ще можем да се прикачваме от един автобус на друг без допълнително заплащане. От първото качване в автобуса до последното един, два или три пъти, колкото пъти е необходимо, до последното качване ще отнема пари само за едно пътуване, т.е. 95 стотинки на всеки един пътник. Електронната карта ще се зарежда от автомати за карти и продажба на билети, така наречените вендинг машини. Те ще бъдат разположени на 7 ключови места в града. Община Бургас ще запази както до сега преференциалните условия. Облагодетелствани ще останат учениците и студентите, които ще ползват своите електронни карти с намаление. Така еднократното пътуване на един ученик вече ще струва само 20 стотинки. Тези намаления се запазват, даже използват привилегията да пътуват в цялата градска мрежа. Ако те с лимитирани пътувания, където даваме по 4 пъти възможност на един ученик да пътува с 20 стотинки, ако се увеличат повече от тези пътувания, няма ограничение в пътуването, само че няма да се ползва това намаление. С въвеждането на електронните карти, хартиените билетчета няма да изчезнат. Те ще бъдат продавани от шофьора на автобуса, но ще бъдат с доста завишени цени. 1,50 лв. през деня и 2 лева през нощта. До сега практиката каква беше? Закупуваш си една карта, колко пъти пътуваш, няма значение. Винаги плащаш. И голяма част от бургазди не си купуваха карти, редовни карти, изключвам правоимащи, защото ако му се налага да пътува 10 или 20 пъти в месеца, му излиза по-скъпо с карта, отколкото с билетчето. Сега в този случай, вече при новото таксуване, ще се даде възможност, ако пътуваш малко, да се заредиш 10 лева, съвсем грубо казано, в тази карта и да си ги ползваш цяла година. Ако пътуваш често, зарежда се повече пари и съответно не оставаш изненадан да си купиш билет скъп от шофьора. Електронната карта ще се купува само веднъж. В нея всеки може да зареди колкото пътувания си иска. Ако не успее да ги използва в рамките на месеца, те не изгарят, а остават за ползване до края на годината. Друго предимство е, че при загуба картата се блокира и се издава нова с сумата, с която е била заредена старата. За БНТ новините, Давид Сукнаров.